Здравейте хора, аз съм Крис Маденов, вашия експерт по ВАК автомобили. Правя това кратко видео с една доста интересна тема, тема, която е мъчила доста от колегите в бранша във времето. Става въпрос за 1.8 и 2 TFSI двигателите. Доста често не се спазва спецификацията на масло за тези мотори и слага се по-гъсто масло, това причинява високо картерно налягане. Поврежда филтъра за картерна вентилация. Ето го и нашия филтър за картерна вентилация. Поврежда филтъра за картерна вентилация и вследствие на това се получава високо картерно налягане, което пък от своя страна поврежда семеринга на коляновия вал от към скоростната кутия. Вследствие на това започваме да наблюдаваме течове на масло между кутията и мотора, вследствие на това. Ето ги въпросните течове, вследствие на това се записват различни мисфайери, към които обикновено се предприемат смяна на бобини, смяна на свещи и каквито и да е други действия не са увенчани с успех, защото проблема се крие именно в друга точка. Този семеринг е причината за изпускане на картерно налягане. Когато няма добро картерно налягане, компютъра регистрира мисфайри на отделни цилиндри. Надявам се, че това кратко видео е било полезно. Надявам се, че следващия път, когато имаш мисфайри, първото нещо, което ще направиш, е да вдигнеш автомобила и да видиш дали между мотора и кутията са се образували капки. Ако са се образували капки, най-вероятно имаш проблем с въпросния семеринг.